На Коледа всички пътища водят у дома. Коледа е празник за сърцето. Коледа е време за споделяне на обичаните с приятели. Ако опаковането на подаръци е трудно, не се притеснявайте. Най-важното е да бъде направено с любов. Коледа е благодарността за всяка светла емоция, която споделяме заедно. Пожелавам ви сладки моменти, защото живота е миг, но сладостта му е безкрайна. Нека вашия дом бъде изпълнен с радост и усмивки. Подарете си още малко топлина, уют и вълшебство. Нека всяка ваша мечта бъде осветена през новата година. Заедно ще открием нови възможности и успехи. Коледа е време за равносметка, смирение и благодарност. Благодаря на всички клиенти, партньори, колеги и приятели за времето, за доверието и споделеното с нас. Честита Коледа!